AWR. Както миналата игра и Space. А? А? Ти право ли се го пробвам? А? А? Не си да, не? Тихо сега. Сега, къде ми е другата ръка? Аз с една ръка ли карам? Така. Така. Хе, пише на който друг. А, това е тази мишка. Аз така мишка не съм виждал през живота. Цък, цък. Учай малко, я да я взема. Няма гадни са полигаве тук, сериозно. Моя, цъка се тази мишка. Мога ли взем този диск? Оп. Не. А, мога ли да направя така и да го изключа? А! Стана! Controls. И тук видях Deep Dungeons нещо. Да, стой долу. Така, я да вземем да сложим. Така. Влез вътре. Влез. Е, как да го... Аре, аре... Стига... А, влез, влез. А, не, не се зма. Да, кол... Три... Док... Да, я се фукал тук. Часовника ми падна! Часовника ми! Някой да ми залепи часовника! Не ми харесва. Кой искаш? Кой е? Кой е? Да! Съжалявам! В момента прави операция! На какво? На ногти! Чао! Колко пъти съм казал, никога не тормозете докторите, докато правят операция на ногти. Но, какво ги слушаш? Който има iPad, не знам. Айде да почваме за сепарациите. Първата е, както в предишната игра... Пак за сърце, пациента се казва Боб. Махай ги теб. О, много бутна. Не знам, маркетчета и го пусти така. Да направим отново. По-различна е операцията като... като графики така, но не беше къде му. Форма хартшашба. А, само часовника не ми падни вътре. Оп. А, така. Арете. А, така. Абе, изчезни, бе. А, така. Боб, съжалявам. Как си, Боб, как си? Я му, че фалецето. О, да, Боб. О, Боб. О, Боб. О, Боб. Какви? Кой ти прави веждите? Много са красиви. И въобще не се забелязва, че си мъж. Така. Сега. Махай се ти. Не ти. Махай се ти. Уу, резачката ли вземе сега? Само да бъде нещо такова отстрани. О, има другото. От другата игра. Така. В момента е 12. Разбирате, и знаете кога записвам? А, защо го обърна така? О, пусна се. Внимателно. Оп! Ааа! Той не е за тук. Дай вземем пак разачката. Така. Айде де! А, взехме как трябва този път. Този път да удрежим как трябва всичките пости. Ребра. Тантаратантатата. А, да не забиват. Аре де? Що не се чупят? Аре! Йо, опитвам се. А, е така, е по-добре. Да, знам, право го разчекна. О, чакай, чакай. О, оп, упс, о, сори, сори, сори. А, така. Къде тя паднаха? Добре. Те могат да паднат, мисля, че не могат. А, махни се от ръката! И ръката ми има кръв, мъм. Фащай. Махай. Фащай. Часовника ми! Не, не мога да знам колко е време. Не знам колко е време. А колко е часът? Аз пак трябва да ги тукам, бе. А, тя то падна резачката. Ах. А, я че... А, и ти мога да изпълня, че малко. Не, искам да взема... А, какво прави как чаша за кафе тук? Искам да взема той... Не, искам да взема спринцовката. А, така... А, аре бе! А, така...
Не цъкна копчето. За жалост резачката падна. И се чува още как са... как... не знам. Може да рестартирам? Дай да рестартирам. А, той може да отнеме някакво епизода, надявам се. Да не е така обаче. Така, айде. Мъж 5600 мили... А, пак! Е... сега ще я взема. Е, сега кажи ми как ще я взема. За тази игра специално трябва да направя нещо като джойстик за... ето пак ми падна чето. Някакъв специален джойстик за тази игра, нещо като ръка да управляваш, абе дяло знам. Така. Режи, бе! Кога ще направи малко кръвши такова на маниш? Този път е по-трудното в демото. Ай, този път ще се справя. Нищо човек ще остане без ребра. Маши... поне ще има здраво сърце. Даре, аре, аре, аре. Още малко. Поне малко отстрани. А така... дай да сложим този път тука, да не падне долу, не падна. А сега да вземем малко, малко. О, уау, уау, уау! Добре, ти излезе, някак си. Значи май ще пак трябва да поудрежим още малко. А, те с малко си излязаха сами. А, виждам някаква... а, тук нещо много има. Да изем пак тъс. Така, този път е фана много хубаво. Покам, че трябвам пръст докато режа. Бог тъй какво. Ой, има 4000 мл. Това да е достатъчно, докато свърша операцията. Нещо почва ми се бърга ръката или аз просто запявам, не знам. Мога ли му изкарам дроба като миналия път да го бъгна? Мога, мога! Така! О, не, не! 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 Не бъд тук! Не! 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 Не ти го режи така! Не, о, не го режи! Това ти трябва да става. Добре, сега. Сега, дай пам пак да стои, може да стане. Две минути вече. Пробваме да срежем тази вена. Не става. Не, не влизай! Така. Мисля, че... скалпел. Не, резачка. Тъс резачка ма ще. Би трябвало. Режи, режи. А, не става, бе. Добре, я промя ти тогава. Ако фани как трябва. Аха! Не би трябва да е толкова лесно да го удрежиш ти. Виж, че го забъв лицето, ей. Ала. Ай, удрежи я тъста пътта в гана. О, не, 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 ще умре, ще умре, ще умре. Не, 48 мл губи. Умира, умира. Не! Не, защо? Так му смислих с капела, ще стане със сигурност. Брутално убийство за 3 минути. Добре. Този път по-бързо. Чезни. Резачка бързо. Да не знам колко път ще ми отнеми да записвам, докато съществи.
тази операция. Остане всичко. Та-та-та-та-та-та-та-та. Давай, режи, смело. Оп-оп-оп-оп, този път ги отразваме как трябва. Добре, как да направя така, че да не го удари, да не го, да не му измахи да кръв. Не може просто, не може. Само се чудя, ако наистина като правят трансплантация на сърце в всичния живот, дали им режат това, дали им режат ребрата. Чуя се. Аре, още малко. Мале, той загуби по... Че колко загуби? Не. Ай, толкова. Ще го дойдох. Бъди сега подред. Бъди подред. Часовника ми още не е паднал, което е хубаво. Тут виждам, че е и 9. Стой така. А, айде, другия го фанахме много бързо. Стойте тук. Така, обаче сега ще вземем скалпела. Не тези. Той го махни, защото не ми трябва да се. Само да ми пали от това мене. Добре. О, той как е фръгнал. Скалпел. Не. Ти как се режеш, ми обясни някой. Май ще трябва да гледам локтрук да видя как се режат нещата. А, ето, отразах някъде. Едната вена. Не, една там е някой. Така, отрежем тази синята тук. Не мисля, че може обаче. Не знам. Оставям го ти тук и ако мога случайно да извадя сърцето. А, не. Той дихател. Не! Часовника ми падна вътре. Не, не, сестра, часовника ми падна вътре. Зашивай го. Не, обаче часовникът му зашива и го чекал ме. А, извадихме сърцето! Почти! О, извадихме сърце! Часовникът ме вътре. Хора ще успеем! Хора ще успеем! Стига съм правил дъб с теб. Пускай глед. Yes! Yes! Успях! Успях! Yes! Успях! Успях, бе! Не мисля, че успея толкова, само някой път се опита, само тръпач. Изглежда ми добре, да. Само дето. Сигурен съм, че ще живее, да. Получихме D, което майче е четворка в, или тройка по оценките в Америка. Не знам. Давам я на Continue. И. Следващата трансплантация на кидни, каквото беше, което беше, което беше, което. Не знам. Не ми се мисли сега. Да, това беше за този епизод на отново на сърце. Операция на сърце, иска да кажа. И до нови харесва. Ще си ми в следващия епизод, хора. Чао за сега!